Здравейте, хардкрафтери, аз съм Павката44 и това е клипът ми за хардкрафт. Няколко вълнуващи новини имам, извинявайте за грешката. Порталът вече работи и PvP-то е пуснато. Ето, за да не ви лъжа. Ето, пуснато е. Много е готино PvP-то. Там сигурно е изходът. Предполагам, сигурно. Така. Не се знае. И това тук е моят приятел Веном. Това е Warpwolf 44. Идвайте. Та сега ще ви покажа едни команди. За да видите след колко минути ще е малкият рестарт, пишете Restart Time. За да видите колко часа, пишете Real Time. Така. За да проверите другите играчи колко пари имат, избран играч от вас, Money Balance, от мен наречено баланс е. Така. Сега ще проверим на моят приятел. Той има 5,20. Браво. Като за начало се е развил много добре. Така, за да проверите вашите кредити, пишете Луса кредит с Павката 44. Аз ще зареждам скоро. И така е също и за другите играчи. Ето, вижте. Та има нова екстра на Warpcell, ето. Та, вижте. Това е кошче, плагинът кошче. Много хубав е направен. Направо страхотен. Сега ще правим късмета на Lord Basket. Моят късмет, не вашият. Няма нищо. Та, за да не ви лъжа, Lord Billa, вижте сам. Това е енчант. Тук отдолу е честрума на Хага и неговите приятели. Това е Ender Chest. И това тук е наковалния, с която може да се работи. И също така и с тези стативи. Така. Та сега Warp Enchant, за да не ви излъжа, работи. Ето, вижте. Това е доста добре. И сега да ви кажа, тук в този клип ще представя не се знае колко неща. Това тук са ми кокошките и надолу има една градина на моите приятели. Това е къщата ми. Да ви кажа, че обнових честрума си. Ето, сега ще ви покажа. Та, сега ще отидем на Huts Games. Ще въртнем една малка игра. Та във форума четох, че ще има вод 5, че просто ще го отрасне, не знам кога. Това е Hide and Seek. Вод 1 е за Bull Rush. Вод 2 Survival, Lava Survival. Вод 3 Spliff и The Glitch гоненицата, вод 4. Има евенти да ви кажа, че те са в 21. Това е добре. Абе, аз какво да чакам? И да ви кажа, това беше от мен. Довиждане.